Хайде, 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 идвай с мен. Покажи ми тези твои светли очи. Не познаваш друга, друга като мен. Хайде, идвай ти. Но ми няма, говори ми с очи. Представи си, как те докосвам. Само гледай, гледай, гледай и мълчи. А в думи ще говорим после. Сега аз не съм това, което ти си пожела. И точно там е проблема, че нямам време. Но няма смисъл, ако не можеме да се разбереме. Искаш да си тръгна или да остана? Защото днеска съм тук, от тебе няма. Искаш да си тръгна или да остана? Защото днеска съм тук, от тебе няма. Няма. Нямам време, ще говорим после.